Това е общо взето, няма повече така. Да видим проблясъци. Аз лично проблясък не виждам. Или има той някакъв много минимален, който не се вижда с око. Но, ако е изцапано, ако може да се види, Киро. Не се вижда. Няма как да го фокусирам. Проблясък не виждам. Пробвай дали бръсне поне малко. Ще видим дали бръсне. Еми какво да кажа, бръсне. Ето и космите. Може да се видят. Бръсне си. Толкова блъскане. Имаше доста блъскане и преди клипа да се направи, да се пробва, и ножа продължава да бръсне. Не реже хартия, но тънка хартия. А4 със сигурност няма да е проблем. Ножа бръсне, леко с натиск, но бръсне. Де факто режещите му способности са напълно добри. Това е. В момента можеш да го използваш дори да си нарежеш и салата, суджуци и така нататък. Един много добър нож за туризъм. За по-грубата дума, блъскане. За блъскане. Много добър избор, Киро. Страшен нож.